ще снимаш повече коли. Това чак да го фана с камерата, човек. Бах, та форма! Ники, чувал съм, че за около 20 лева се водиш 8 минути. Ще го бея, ще го скъс. Не, ще те дръпте малко, сте на много дълга, няма да бега. Ма, на драг, бати, това и мен ще ма скъс. Примерно тук На драг, това и мен ще ма скъс, дея. им предвид, ако на тази писано, още ще има бега да я. Защото малко има не друго. Оби, дай къв дрит, бе. О, в бокса, бат! А това скорост ли е, бе? А, дали може дрифт, бе? Ще дрифтиш ли, бе? О, това се носи, бе. Ники, утре сме тук да гледаме състезанието, чуди. От колко е? От колко е състезание? Утре от 9 сутринта, Ники, ама то ще е цял ден. Цял ден ще има състезание. Що не? О, яеш боксерите, бат. Не си много. Пускай. А тя огаза.